О, здравейте хора! Аз съм пак Теодор и днеска пак ще направим четвъртата видеоклип. Миналия клип не се чуваше моя глас. Може би пак ще играя същия дек, но този път ще играя, ще опитам Friendly Battle да играя. И предлагайте идеи, не знам с нещо такова. Ще предложа един Friendly Battle. Някой да го приеме. Давай. Да, живо е този човек и май не го осъзнава. Ако няма Friendly Battle да играе с мен, ще играем такова в специалния турнир, дет мога да губя купи, защото загубих 3 пъти поред и спечелях един път. Повярвайте ми, с тях ще направо губя като за светов, но няма да се представя. Добре, не ще. Да играе така, ще правя краун чест, ще отворя до края на клипа. И ще видим кой ще ми се прави на този краун чест. Видимите не бива да са по-дълги от 15 минути, ама айде. За четвъртия клип ще бъде много тъп пак този клип. И сигурно вече качвам само на Clash Royale, да правя Minecraft Edition, казах се отдавна тъпната Pocket Edition, няма да играя никога повече. И добре. Това е зле, лакна ли? Лак. Ето го, вижте го. Е така, за това губя. И ето за това пак направих грешка. И две коли сваления, да ще ги вземем ли. Така загубих 3 игри поред, бе. Не е смешно, не се смеете в коментарите. Не се смеете в коментарите. Много зле, повярвайте ми. Май толкова зле, че ще изигра четвърта игра поред, че съм спанага напред. И някакви запам. Let's go. Gotcha. Тичко. Тука. И ще пана четвърта игра поред, но съм махните видеоба. Аз съм ядосан. Две коли ми хвалиха поред. Това трябва да успея да ги бира. Вече невъзможно. Вече направо съм ми запъртен. Айде, запъртен. Няма да се представя. Двете игра поред ме разбият. Виж колко е лесно да ме победят. И така е. Добре, бе, хора. Няма какво. Още за няколко секунди загубих 2 кули. Може би видяхте. Защо? Айде, нищо, ще продължим пак. Ще опитаме още на игра и сигурно не ще загубя. Както видяхте какво да направим. Какво стана с моята кула? Този път не е така. Може да имам шанс да го бия тоя. Ако няма някакъв хубав дек. Да ми свали кулата. Тука! Към зона, да. Ида. И си тръгнах. Няма тука, бе. Че ще си моят. И добре, то са използвали бабарани. Майната има тях. Камионката да победят малко. Един барел да направя. И да ще му взема колата. Ще му взема ли колата на този волик? И нямам карта. Не. Нищо взема на колата. Остава океата.
кола и... Фаербол! Добре, това е много зле. С фарници, да? Тяхте колкото може да ми направи с колата, направо ми направи на желе. Полграйдър трябва да направи нещо. Не. Колко ще направи нещо? Полграйдър ще бъде единица. Всъщност трябва да сме внимателни към... Не! Нищо. Браво, отивам на... Колата му е... О, успяхме... Окерта се справи тука. Полграйдър се справи. И тука... Тука трябва да се справи с това. Добре. Трябва да се справи с Окерта и направо... Побеждаваме! Това е добре. Таката ни мина. Добре. Взехме му дете коли и сега ще отворим кранче за вас, може би. Аз ще играя още една трета игра, която ще бъде трета игра за вас. И ще спра този клип. Сигурно съм пак смешен клипа, не знам бе хора. Този път дано да не лаги, като минали дете, то лаги ще ужасно, то лаги. Значи не е готов за отваряне, аз се вижда. Нямам скъпи честове, аз съм много злен в честово събирането и станах единствен. 5 от 10, не знам дали ще съберем, няма да дадем от 10, ама и така ще стане. Няма какво да дам по картата ми. Последна игра и спирам клипа, отварям крайна част де. Спирам клипа. Ще започна, ще треник такъв, ще започвам. Пускаме малката. И типично. Лагът, който винаги е бил лаг. И ще справя за голямата пека, която ще направя, ще ме натърти на майна. Добре. Имам си един фарбол. И браво, успяхме да се стъпям. Сега става да пусна един тук барел да... Той зарядя сигурно много вече. Като еликсир, като... И... Не е добре. Добре, нанеси ми 500 демидж, което не е хубаво. Добре, добре. Showtime! Fireball! Скъпя вода. Ще го справя си. Скъп дека му ще пасна. Трябва да го спра. Не, ще капа стъпка, трябваш да спра. Добре. Спираме. Добре. Ще го взема тоя. Ми трябва. И добре, трябва да такова вече го атакува. Вече ще мога да го взема, може би. Вече такова по другата кола, защото ще е по-добре. Защото той напада моята кола, където не мога да защита изобщо. И пускам. Той спуска такова. Тук такова не! Що? Тук такова не може да бъде.
Това е така! Не, май! Това е зле, изле много. Това беше много зле. И пак ме победиха. Пета загуба поред, може би да е пасикам се. Ама все пак е... Майка ти! Две загуби, една победа в този клип. Вижте, хора. Това пак ме обърна, просто си нямаме на представа. С голяма пека или... Имам ли шанс за легендари карта? Как пишете в коментарите? Има две карта. И... карта. Майка ти да е. Добра. Две загуби поред една победа. Все пак шибана победа. И да сме обърна много яко, хора. Имам гардове, мога да ги използвам, обаче... Другия клип ще играе с нов дек, ще си направя нов дек пред вас даже. 15 минути няма да го правя този клип, ама няма нормалността. GG дек. Барменица тъп дек. GG пускам. Този голяма пека доста силна хората, знаете. Направо ми прави на нищо да се пека. Може би литба барани е. Това се още. Пусна ли този принцип? Не мога. Ще пусна ли за дефенса, но то си имам дефенса. По принцип. Сместена. Ето бях ограйдах да го махам, че това ми писна. И нещо друго, като... Гората пасто, по принцип. Не, малките минуси много добре в защита. Ето минуси са добри, да съм правил добре. Какво да сложим? 13-та минута от клипа вече почти. Всеки се трябва да сложи нещо, което да предпазва. Ще играя с този дек, може би. Айде да сложим на мястото на Гоблин Барела. 36 или добре. Това е, дет ми го направи брат ми. The Gameplay. Това е моя стара, това е декът ми, балон декът ми. Който, както го виждате, е шибан всякъде. Брат ми дека, който ми го направи с две легендари карти. Всъщност да, вижте, че имам две легендари. Айсвързът, която е втората най-добра сигурно легендари карта. И долу като който е шибана легендари карта. Не знам за вас, ама за мен е много шибана тази карта. Не става за бай. Нищо си не става тази карта. Нищо е, хора. Това си клипа, оставам много карти. Скоро дано да съм арена. Скоро дано стигна арена. Аз съм стигал вече арена 7, обаче дано стигна. И харесайте, коментирайте и всичко subscribe, моля ви. Айде бе хора, чао.